Госпожице, Да, поканете госта в заседателната зала. добре. Господин Хуан Тобиас Фонсека? Да, аз съм. Името ми е Алфонсо Диас. Аз съм химикът, изобретил нощния крем, който закупихте. Господин Наваро ми каза, че искате да се запознаете с мен. Това място е много хубаво. За мен е специално. Това беше любимото място на майка ни. Водеше ни, когато празнувахме нещо важно. Важно ли? Не ме плаши. Не, нямах такова намерение. Марица, искам да знаеш, че... Маркос, обещай ми, че няма да говорим за Хулияна. Нали? Да забравим за... Да, но не ме прекъсвай, скъпа. Това, което ще ти кажа, е много важно. Най-важното нещо, което съм изричал в живота си. Марица, любов моя, ще си имаме бебе. Обичаме се. Знам, че е така. Свободни сме. Нищо и никой не може да ни попречи да свържем живота си. Бих искал по-точно. Ще се омъжиш ли за мен? Anhelo amarte, encontrado el tiempo, anhelo amarte.